Уважаеми зрители, включваме се от новия парк на град Раковски. Този път, за съжаление, по не толкова приятен повод. Тази сутрин в офиса на канал М получихме сигнал за вандалщина тук, на територията, на мястото, където е новия парк. Случилото се е станало в нощта на 3 срещу 4 февруари. До мен е Любомир Бойкин, който е един от екипа по поддръжка на собствеността на община Раковски. Познавате го, взимала съм интервю от него по време на почистването. Тогава той се беше включил усърдно. Здравейте отново, господин Бойкин. Здравейте, добре дошла на този неприятен повод. Ами да, така е. На никой не е приятно и аз не обичам да отразявам такива прояви, но за съжаление се случват и по някакъв начин ще се опитаме, като дадем гласност на това, което е станало, доколкото можем да ги предотвратим. Вие работите към общинска администрация по поддръжката и тая сутрин кмета ви се обади. За какво? Разкажете ни. Първо, лампите на уличното осветление по булевардът, след като идва този вандал, първо отива на таблото, разбива таблото и гаси електричество, за да не може камерите да го виждат. От полицията и ние разбрахме, че той идва към стадиона. Отива до таблото, става два пъти, ние слагаме катенар. Вътре има много голяма автоматика, която е изгоряна. Лампите се палят от София. Той идва буквално, изключва тока и става вече 15 дена, прави много голям поразие в този парк. Първото нещо, което и беше преди една седмица, отсреща тук тези пейки, бяха отвъртяни болтовете и 4-5 кошчета също бяха това и поставяне тук на центъра, готови за взимане. Няколко пъти вече обръща туалетната в това, на паркът. И днеска, тази сутрин, имахме тревожен сигнал, че таблото на ново е разбито. И когато дойдохме тук, видяхме, че парзалката е на 200 метра изпратена до туалетната. Болтовете, ето виждате, той просто прави покушение, защото утре някой дете може да се качи тук, да падне и да се случи най-лошо. Най-лошото може да се случи. Не дай Боже. Вие снимахте, видяхте тук колко болтове се махнали, сега започнали беседките. Да разглобява беседките. И просто вече се чудим с това човек. Просто не знаем нормален ли е, ненормален ли е, наркоман ли е, какъв. Но изглежда, че човекът е не някой случайен. Щом разбира тук на болтове с това специални болтове и ги отвърта и правя тази поразия, значи този човек умишлено иска да не развали нашия парк. Това е от мене, което искам да кажа. Да. Значи, важно е да уточним още веднъж, че от 15 дни насам се случват тези хулигански прояви. Също така, нека да уточним и нещо друго. Липсва ли нещо от парк? За сега нищо не липсва. Само се разваля. Кошчета, които бяха бетонирани на плочките, се изваждат се и се закарват на 15-20 метра отстрани. Явно той не краде, а само прави порази. Щом пейките, той, 4 пейки, толкова труд е дал, да ги изкара тук, да ги махне болтовете и кошчета, значи той не е със цел, от който щял да ги взима една по една. Просто той само прави порази. Да. Просто не иска да имаме нещо хубаво в този град, където почти целият град идва, майките тук, детските градини, но казвам, той просто някакъв, мога да го кажа, атентатор. Защото при нас случайно това нещо, ако не беше да е иззето, идва дето, качва се, пада и край. И после търси го и какво ще го правим. Полицията е взимала голям ангажимент. Ще се хване този човек, няма къде иди. Значи той действа през нощта, спира тока, разбива таблото, за да спре тока и така спират охранителните камери. И спират охранителните камери. И действа спокойно през това време. И това е през нощта, той през деня не може, защото хората все пак ще го видят, Това става или на ранена сутрано време, когато хората и всичко спи, за да действа толкова свободно. В този път гаси осветлението и на тъмно работи. Ама как работи? Ето, как работи? Изважда ги, обаче ви ги оставя. Всичко оставя, ви оставя, само оставя. Да си работите. Само правя белята.
А днес за първи път ли подадохте сигнал в полицията, откакто са започнали тези прояви? Преди една седмица също подадохме сигнал, че таблото е изчупено, че вътре апаратурата е развалена. Тази апаратура стои много скъп пари. И сега се включва, идва човек и включва и изключва осветлението, защото това нещо просто прави порази. А служителите от РУП Раковски се отзоваха, в момента даже разследват. Те ми казаха, че до момента официално, нали, не е подадено оплакване, само по сигнал, нали, идват. Също да споменем, има ли тук някаква специална охрана през нощта в парка или се разчита само на охранителните камери? Ами разчита се само на охранителните камери, но сега вече изимате СОД да почне да охранява денонощно тук, защото виждаме, че този човек не се спря. Първоначално мислихме, че е само някаква така детска работа, но виждаме, че човекът явно вече навлиза в много по-голям стадий. Той утре може да направи още по-голем бели. Ти на доста места ходиш, занимаваш се с поддръжка на общинската собственост и имаш наблюдения. Смяташ ли, че наистина този човек има за цел нещо да каже на общината ли, на хората ли, според теб? Защо ги прави тия неща? Защото все пак не липсва нищо. Да, наистина, може би този човек не иска да има нещо хубаво в този град. Преди една седмица аз съм секретар на дружинката, на ловната дружинка. Бях на чешмата, знаеш там колко хубаво и сонда бяхме скопали, помпа бяхме. И ми отишем в налата, с чука щупил помпата и взимали. За какво? За може би 2 лева ще вземе от това нещо. Има хора, просто не искат в нашия град да има нещо хубаво. Просто не искат. Ами да се надяваме, че повечето искат. Затова искам да пожелая тая история да приключи положително за всички и да се предотвратят тези прояви. Аз призовавам и гражданите. Видят да са такива съмнителни хора. Ами нека да докладват община, полиция, всичко да такова. Да ги хванем тези, да се отреагират тези хора, да се хванат. Просто не е мястото тук в това общество. Присъединявам се към тебе, благодаря ти, че ни направи съпричастни и да можем да дадем гласност на този случай. Сега вие всичко оправяте. Започваме да оправяме всичко и дано втори път да не се случва. Дано, дано да не се случи. Благодаря, господин Бойко. Което крапе съоръжението. Съоръжението, ето го, той е земато. И може да стане злополука. Еми, разбира се. Ако не е видяно на време, може да стане злополука и някоя детенце да падне. Крапено, ето. Сега вие ще окрепите, няма опасност. Трябва наново да се прави сега. Друго така, те не трябва да има, ако да не е фърлил някъде. Ако е фърлил да го намериме, може да стане, но ако да трябва да се прави друго. Ами, ако само са измъкнати болтовете, без да има други, примерно, неща да се забележи, и майките не знаят, пристигат, качват се децата. Не, тук трябва направо майките да просто аз не знам как да го кажем. Да, ама измъкнат някакъв болт, други неща, примерно, няма. И ние не знаем, и качват се децата и могат да паднат. Но цялото съоръжение може... Да. Липсва кошчето. Та е, там мана, оня ден да бяха, сега го махнали кошчето. А, кошчето го няма. Няма го и него. Бая липси открихме. А.